Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Москва забавя, но не забравя. Русия е изгонила български дипломат в отговор на експулсирания руски дипломат от София, знаете, заради шпионаж. Явно напразно е било мълчанието на президента Румен Радев и на министър-председателя Борисов по повод обидните думи на говорителя на Путин, знаете, за руското шпионско дело в София. Но това далеч не е всичко. Вчера ви казах, по време на срещата си с сръбския президент Вучич, Владимир Путин изрази недоволство от това, че България бавила строежа на Турски поток, за разлика от Сърбия. Дори руският президент заплаши, че Газпром в крайна сметка може да заобиколи България. Бойко Борисов отговори, че всеки може да си избира трасетата, имайки предвид руснаците, разбира се, но че България държи на диверсификацията, че бърза да строи руския газопровод, като полагала около 4 км тръби на ден и покани Путин да види с очите си старанието, което не било по-малко от това на Сърбия. Какво значи това? Ще чуете енергийния експерт Васко Начев, когато включих денят в 13 пряко от Кувейт. А иначе от другите политически новини, Лозан Панов, шефът на Върховния касационен съд, поиска Бойко Борисов да бъде разследван за търговия, за влияние, заради думите му вчера по BTV при Цветанка Ризова. Той каза, че е наредил на ГЕРБ да подкрепят с представителите си в Висшия съдебен съвет кандидатурата на Панов. А иначе има интересни въпроси. Какво означава това, че заради скандалната водна криза, не само в Перник, президентът Румен Радев покани днес трима министри, а министър-председателят Бойко Борисов пък от своя страна изпревари президентския дебат за конституционни промени, като лансира идея за разследващ главния прокурор, друг специален прокурор. Във всички случаи явно гледаме нов епизод от политическото противопоставяне на центровете на властта от двете страни на булевар Дондуково в София, като арбитри ще бъдат българските гласоподаватели и европейските институции, които, както показаха въпросите към Гешев в Европарламента, са много добре информирани какво става в София. За всичко това ще говоря с Георги Харизанов от Института за дясна политика, шеф на телевизия Европа, и вече мога да ви наричам неофициалният говорител на властта. Имате ли против това? Доколкото претендирам да съм добре запознат с процесите, нямам против, но все пак предпочитам да бъда възприеман като човек, който наблюдава процеса отстрани, а не част от него. Аз не съм част от взимането на решенията. Един от малкото, които изказвате по всички медии, мнение и отговаряте на колегите. Ще говорим с Георги Харизанов, разбира се, за медиите, за Репортери без граници, за посещението при Тръмп, за Путин и Борисов, и ако стане време, за какво ли не, Airbnb, Перник и мръсния въздух. А иначе, за Франция днес е черен четвъртък. В страната имаше над 260 протестни манифестации. Към това се прибавиха транспортната стачка, която парализира не само Париж, но и цялата страна, плюс училищна стачка на медицинските сестри, на пожарникарите, на държавното радио Франс, блокада на складовете за горива, EasyJet анулира полетите си от и до Франция. Всичко това е срещу отмяната на пенсионните привилегии за някои типове работници. Големите опасения на властта е, че към протестите, както беше и при жълтите жилетки, ще се присъединят вече известните Black Blocs. Това са вандалите, които направиха, знаете, Париж да изглежда така, както по време на една гражданска война. Но има много малки шансове да не бъде извършена необходимата пенсионна реформа, обещана от Макрон. За всичко това ще говоря пряко от Стефан Манов, който чака на линия, и ще говорим с него някъде към 20:35. Добър вечер, господин Манов, и благодаря, че сте с нас. От темите, които следва в деня, трябва да знаете, че има нова промяна в позицията на Тръмп по повод френската такса върху IT-гигантите от GAFA, Google, Apple, Facebook и Amazon. Знаете, казах ви преди два дни след заплахите за 100% мита върху стоки от Франция, като шампанско, луксозни стоки, порцелан, но не и автомобили. Сега Съединените щати са готови за преговори в Организацията за сигурност и сътрудничество, ако Париж отегли данъка. Обаче този данък се подкрепя от Европейския съюз. Така че развитието продължава. Ще видим какво ще стане от тук нататък. Както всеки четвъртък е време за рубриката Книгите, която подготвям с книжарници Хеликон. И заедно с Людмила Еленкова проследяваме промяната в трите вида класации на читателския интерес. За художествена, за нехудожествена и за младежка. Тин литература.
Освен това, днес ще ви представим трите книги, които с внушително, да го наречем, количество продадени бройки се нареждат в годишните класации на Helikon. Две думи за времето сега. Съвършен контрол. Поеми по твоя път с кросовър гамата на Kia. Само сега с ексклузивна отстъпка до 10 000 лева. Метеопрогнозата на фона на кадри на живо от Прага и виждате разгара на коледния базар там. На този фон да кажа, че в България през нощта ще бъде ясно с мъгли на места сутринта. Утре ще бъде слънчево, след обяд от запад ще започне увеличение на облачността. Тази нощ минимални температури минус 6, минус 1 максималните утре между 5 и 10 градуса. Съвършен контрол. Поеми по твоя път с кросовър гамата на Kia. Само сега с ексклузивна отстъпка до 10 000 лева. Ето и какво е състоянието на чистотата на въздуха на живо от сайта airsofia.info. По-лошо едва ли би могло да бъде, заради това днес столичната община предупреди за опасното замърсяване на въздуха, което ще продължи и в следващите дни, но не е ясно защо не беше въведен така наречения и обещан зелен билет, нито пък, както каза снощи в това студио Стефан Димитров от Air Sofia, не се спазва нискоемисионната зона, която е обявена от столичния общински съвет в центъра на София. Тема, за съжаление, с продължение.